Здравейте, твичери! Сега ще ви покажа няколко примамки за риболов на сом на спининг. Това е една доста трудна риба за спининг. Много трудно се лови, защото през повечето време сома лежи на дъното и е доста труден за хващане. И трябва да може да го преизвикате, съответно трябва да го има в големи количества, за да го хванете. Реките и гьоловете и язовирите, в които има голямо количество сом, за да го ловите на спининг, са доста малко. И в момента търся сом, но поради липсата му. И тук още доста колеги въртят, но днес не, явно не е деня. Вчера са хващали, преди две седмици са хванали добри количества едри сомляци, но днес, както повечето случаи се случва, вчера ври от риба, идвате вие и няма никаква риба. И такъв е и днешния случай. Сега малко да поговорим за самата риба сом. Зрението му е супер слабо, на практика е почти сляпа риба. Затова се ползват предимно вибриращи примамки. Най-лошо развитото му сетиво е зрението. Вижда доста мъгляло, то се личи и какви са му малки очичките в сравнение с тялото. Затова е хубаво да се използват много ярки цветове примамки, силно вибриращи. Под силно вибриращи, сега ще ви покажа какво имам предвид. Започваме от едни от характерните примамки за сом. Това е ратлина, така наречените вибриращи примамки. Тръпият така издава звук. Силната вибрация привлича сома. Тук има дори и топчета за допълнителен атрактант. Сега ще ви покажа още такива примамки, с които успешно ловят сом. Ето и тези. Казута бяха доста актуални преди години, 2-3 години. С тях се лови разпер, но закачат много добре и сом. Има различни размери, малки, големи, както и различни цветове. Доста ефективни са за сом. Друга така примамка, която вибрира, е цикадата. Цикадата е много успешна също за сом. Ловят се доста сомчета, като бяха тръгнали на Искара сомчетата, долу под вира на Мездра. Ние там съвсем случайно мятахме за кефали и един от колегите реши да метне малко по-еда ратлин. И се случи това, че му удари сом, той с 0,6 в окно, докара го до брега, пъна го малко да го изкараме, сома направи един зверски рън и му видяхме само опашката на клипа как цапна и скъса. Но това, което ми направи силно впечатление, е, че дори местните, които ловяха на стръв, имаха по една въдица с по една цикада, дето нямат нищо общо с спининга и ползваха цикади. Те цикади са доста подходящи, за сомчета такива по 2, 3, 4, 5 кг са напълно достатъчни. Те мисля, че са на Strike Pro. Също се ползва и за разпери, за доста други видове риба, както и за костур. Изобщо може да се каже универсална примамка. Е, това е друг вид ратлин, това е на Урфенс. Тая яка слънчевка също е на Урфенс. Double Kill 7, има и по-малък Double Kill, но тук го взех, понеже имало доста едри сумляци, взех този Double Kill. За момента не дава резултат на нищо. Другата примамка, която трябва да имате за сом, това е силикона. Така или иначе силикона, сега зависи в какви размери. Аз съм подготвил предимно големи силикони за сом, с тройка отдолу за местата, където няма закачки, и с такива без тройка също големи силикони. Ярък цвят, на Дунава ми се случи веднъж точно на такъв цвят, ярко оранжев, да хвана сом. Тогава беше на воблер. Всъщност историята е доста комична. Мятахме за разпери, брат ми беше решил да пробва едно голди кленско за дребни разперчета, когато изведнъж се извие една риба около метър, захапа го, съответно беше слайд такъв и се забие в клоните на едно потънало дърво. Аз смело и безразсъдно скочих в мръсния канал в короната на дървото и успях да извадя сомчето. Беше сомче около метър, това към килограми не знам колко е, но не е много, около 3 кг сигурно. След това аз веднага с първото мятане с една оранжева разцветка, веднага ме ковна, малко по-едър от неговия, и си казах, е сега ги почнахме, обаче това беше. Два сома.
на река Дунав. Нямам много опит с риболова на сом, защото просто е в безобразно и малко количество на местата, на които аз ловя. Дори и на стръв не го хващат, какво остава пък на спининг. Може да ползвате различна големина силикони, пак с ярки цветове. Горе-долу да има някакъв контраст, дори рибата да вижда черно-бяло, пак контраста между бялото и черното се отличава във водата. Може да им слагате някакви, може да слагате някакви атрактанти на силиконите за допълнителна стимулация. Следващото са воблерите, пак големи воблери. Ако търсите, нали, големи сомове, трябва да им подсилите куките, да им сложите морски куки. Пак с силно изразена игра трябва да са воблерите. Даже тук съм, видях, че съм направил грешка, имам на едни много топчести като кленски, само че е съсед такъв гъс, които вибрират супер много и те също са доста успешни. Е такива ярки, оранжеви, оранжеви, фаер тайгъри, бели също. Горе-долу мисля, че е подобни такива магмуми се използват и за тролинг, там на местата, които го позволяват. И това, което говоря и тук с колегите сомаджи, които са си идват специално за сом. Това са хората, които ходят и по Марица, и по затворени водоеми. Най-често използват клатушките. Тежки клатушки, ето една такава алга, огромна. Е, сега се метна нещо голямо, мисля, че е шаран. Ето е такава алга, тежка, мятате, пускате до дъното, примерно 50-60 метра дистанция, пускате на дъното и почвате да обирате. И горе-долу това е примамката за сом. Ето тук имам и така по-малка тракаща, която допълнително има и такива, и мисля, че и на Medcat, които са двойни и отстрани са още допълнителни атрактанти. Това моска ли е? Не е моска, това е на чичови геле. Ето такива огромни блесни. Също се ползват за сом и общо взето те ползват най-често клатушки за сом. Защо ползват най-често клатушки за сом? Може би защото успяват да покрият по-голям периметър и самите блесни са по-евтини. На мен това, което ми е направило впечатление, е, че масово ловец с такива ратлинчета, каквито ви показах преди малко, се лови сом, но се използват много често и клатушки. Другото нещо, което може да използвате, са блесните, въртящите блесни. Ето такива, особено такива, които тракат супер много. Та издава шум, нали, тази е малка, тя ми е штукарска на Blue Fox. С нея съм хващал доста штуки. Тя издава силен шум. Виждате, като се върти, издава един шум, все едно идва стадо с овце. И това също се предполага, че дразни сома. Общо взето, това са топ примамките за сом. Ако съм пропуснал случайно някой вид примамка или нещо, което вие сте лавяли сом доста често, моля, напишете го в коментарите. Така всеки от Twitch Fishing Gang-а ще получи някаква полезна информация. Напишете в коментарите вашите любими примамки за сом. Обръщам се към колегите, които преследват целенасочено тази риба по цяла година и са доста по-наясно от мен с тази риба. Наистина потайна риба, не всички я разбират, много малко хора спинингисти ходят специално за сом, именно защото се въртят безброй капота, особено по диви реки и водоеми. Доста трудна риба, трябва да търпите много на капота, за да я хванете. Но като я хванете, примерно ако ударите риба 10-20 кг на спининг, това е нещо уникално. И спира дъха. Изведнъж удрите закачка, след това закачката се раздвижва и почва да ви взима аванс. Пожелавам го на всеки от вас, не забравяйте да се абонирате, ако смятате, че това видео ви е харесало и ви е било полезно. Счупете subscribe бутона, ударете камбанката и ще се видим скоро. Ай!